Здравейте отново в нашия канал Bone Education. Днес с мен доктор Елена Бишов ще разберете как да разтълкувате вашите стойности, получени чрез фракс. Имате ли нужда от специално изследване за костна минерална плътност, остеодензитометрия и кога е нужна консултация с специалист за назначаване на специална терапия за вашите кости. След като вие изчислите вашият фрактурен риск чрез калкулатора фракс, което аз ви демонстрирах в предходно видео, вие получавате две стойности. Едната стойност се отнася до 10 годишният риск за голяма остеопоротична фрактура и включва фрактури на гръбначен стълб, предмишница, рамо и бедро, а втората стойност се отнася до 10 годишният риск за фрактура на бедрото. Обичайно всеки се пита какво означават тези стойности и колко трябва да бъде моята стойност, за да имам голям риск от счупване. Трябва ли да си правя други изследвания и трябва ли да приемам лекарства? Какво всъщност е висок фрактурен риск? Световната здравна организация е определила за висок фрактурен риск 10 годишен риск за голяма остеопоротична фрактура над 20% и за бедрена фрактура над 3%. Това не означава, че вие днес или утре ще счупите кост. Това означава, че вие в рамките на следващите 10 години имате повишен риск от счупване на кост при минимална травма. Ако вие самостоятелно чрез калкулатора фракс сте изчислили, че имате висок фрактурен риск, тогава е задължително вие да отидете на изследване остеодензитометрия на гръбначен стълб или бедро и след провеждането на остеодензитометрията вие ще получите стойности на Т-скор. Какво представлява Т-скорът? Т-скорът представлява стандартни отклонения на вашата костна минерална плътност от средната костна плътност на млади хора. Световната здравна организация е дефинирала Т-скор под минус 2,5 стандартни отклонения за остеопороза, Т-скор между минус 1 и минус 2,5 стандартни отклонения за състояние наречено остеопения или предостеопороза и Т-скор над минус 1 стандартно отклонение за нормална костна плътност. След като вие проведете остеодензитометрия и вашият Т-скор се намира в диапазона на остеопорозата или остеопенията, тогава вие трябва да се консултирате с специалист за назначаване на подходящо лечение за вашето костно здраве. Ако вие чрез калкулатора фракс сте изчислили, че вашият 10 годишен риск за голяма остеопоротична фрактура е между 10 и 20%, а риска за бедрена фрактура е между 1,5 и 3%, това означава, че вие имате междинен фрактурен риск. Ако вие имате междинен фрактурен риск, се препоръчва да си направите изследване за костна минерална плътност, остеодензитометрия на бедро. След което вие ще получите Т-скор на бедрото и трябва да го въведете в калкулатора фракс, за да направите преоценка на фракс чрез измерване на костна минерална плътност. Правейки тази преоценка, вие получавате нова стойност за фракс, като ако вашата стойност попада в диапазона на висок фрактурен риск, т.е. за голяма остеопоротична фрактура над 20% и за бедрена фрактура над 3%, вие трябва да се консултирате с специалист за назначаване на подходящо лечение за вашето костно здраве. Ако пък вашият фрактурен риск си остане междинен или вече попадате в категорията нормален фрактурен риск, трябва също да се консултирате с специалист за оценка на друг вид състояние. Ако вие самостоятелно чрез фракс калкулатора оцените вашият фрактурен риск и той попада в диапазона под 10% за голяма остеопоротична фрактура и под 1,5% за бедрена фрактура,
то тогава не е задължително и не е необходимо да си правите изследване за костна минерална плътност, остеодензитометрия. Тогава е препоръчително да направите преоценка на вашият фрактурен риск фракс след 1 година. В този период вие трябва да спазвате режим, при който да избягвате рискови фактори, като тютюнопушене и злоупотреба с алкохол. Трябва да приемате храни богати на калций и витамин D. През зимния период, когато няма достатъчно слънчеви лъчи, вие трябва да приемате допълнително витамин D в профилактични дози, които аз разясних в предходно видео. И също така вие трябва да имате подходящ двигателен режим. Ако искате пък да видите упражнения, които са подходящи за хора с остеопороза, гледайте съвсем скоро следващото ни видео. Ако видеото пък ви е било полезно, харесайте го в YouTube и се абонирайте за нашия канал. До нови срещи!